Ела тук, ела да избуташ дървото. Аре, батенце, ти си! Чакай! Без да дигаш предницата, защото ще удариш витлата. Избутай до дървото! Бавно! Дай бавно! Дай! По-бавничко! Закачил си го с руля, брат! И го влачиш! Бавно! Дай до брега, аз ще откача! Ще скъсаш пила, или е напъване! Цар си гомня, още половин метър. Обърни тази предня, брат. Чакай, сцапа камерата, бе. Опри там, че заора с буслука ти не, брат. Не дай на пояса. Сега това, ако беше някаква истинска лодка, а не чекия, щеш да направи водовъртеж да се види дъното. Чай малко ще аз стълбо на матраса. Включи ли май на пуското, и турбото? Пусни.
Това някой е замятал особено сръчно. Особено сръчно е фърлял въдицата. Батенце, одей майна се заложихме с браточката, че ти като пиеш 1-2 майна, ще почнеш да отскачаш толкова много, че ще я стигнеш. Възможно ли е? Не. Има ли риба? Според вас. Дали има риба според вас? Няма, на всяка хамайна с руля. Не, значи, преди един месец кара гредната батени, там не знаеш, има големи басамаци, такива байхуи, такива риби, мани, има амури. И както си карам, снимаш ли бе? Да бе. Снимай мен бе, байхуи. Снимам ти на работа. Както снимам, бате, както карам. Какво става бе? Както майна, бате... Дай му микрофона, ще така. Както карам. Много си близко. Къде има жаба? Вярно ли жаба? И какво? Насяка ли рибите? Както карам, изведнъж моторницата майна направи някакъв пирует, бате, и се обърна. И едни хора, аз бях горе на моста, май, едни хора викат: момче, разсечи, вика, рибата, вика, тя фърли кръвта, вика, и потъна. И долу вика, и моят човек не вярваше, ни дел, че бях с него, той вика, не вярвам, вика, че от кой, и долу и трима момчета викат: човек, вика, разцепи рибата, вика, фърли, вика, червата и потъна. И какво вие фърляте два кабела? Вътре и правите супа направо. Ама то вътре в гремната бъка майна от амури, не знаеш. Добре, служихте ли един самовар да ги сварите на чорба? Тя потъна, бе, брат. Тък му нарязана, готина, така се свари хубаво. С рули разцепих на две и тя фърлила майна кръвта и потънала и червата майна и потънала бата.